Коя българска песен може да стане студентски химн? Той има два. Едната е студентски живот, а сладък живот. Не. Другата е обичам пияни жени. Не. Хайде бе! Песента, която може да стане безспорен студентски хит, това е Кой ден станахме на Ангел и Моисей. Ами, мисля, че ние ще измислиме скоро, да. Иначе, обичам почивните дни. И как ти Кой ден станахме, да, ние като цяло... Да. И двете песни сме ги писали за студенти. Студенти са нашето вдъхновение, да. До голяма степен, да. Тук не трябва да отговарям на този въпрос. Според мен студентски химн... От сега песните, които излизат, може би няма някоя така, която да стане, но си спомня, имаше един текст, много добър. Пари нема, действайте! Студентски химн, не знам, те първи предстои да се измисли. Да я измислят. Българската песен, която може да стане студентски химн, е Сантри Кристо, аз и ти. Кои са най-хубавите неща от студентския живот? Най-готино е като нямаш пари като си студент, защото тогава е най-интересно какво се случва. Аз примерно като дойдох в София да живея, ми беше много луди години. Първите ми две години направо се чуя как съм оживял. Аз сега няма такива много години, да ти кажа честно, защото просто избягам бързо от училище. Обаче помня много добре едно хубаво моменто, кога свърши последната минута на училище. Това беше най-хубавото, което мога да го усещам сега. Да, хубавите неща са може би партитата и времето на безгрижито, когато не си на лекция, естествено. Ти ще кажеш, брат, защото завърших и още си кандидат. Яде дете и пиенето, какво друго? Най-хубавите неща от студентския живот, специално от моя, са една седмица ядене на хляб с майонеза. Студентски живот още не съм имал, но според това, което знам, най-хубавите неща са именно купоните и времето, което се прекарва с другите студенти, защото това са нови запознанства. Най-хубавите неща, ученето. Не. Най-хубавите неща ми това, че ако примерно живееш в общежитие и си се едно на едногодишен лагер. Най-вече безразборният секс, но безопасният. Довършете фразата. Студент не може без... Студент без домашна ракия не може. Без парти. Студенти трябва да правите парти, трябва да се забавлявате и да знаете, че няма повече да се върнете назад. Ако трябва да направите някоя бела, правете я. Не гледате просто, гледате да направите колко може и да стане много кубове, много кеф. Студент без филия с майонеза не може. Ра! Без пиене не може, за съжаление. Без бира, дволитър Абсолютно. И пейка задължително. И пейка задължително. Студент без двойки не може. Студент без студентка не може. Студент без секс не може. Студент без презерватив не може.